Мати! Да. Айде със сила. Дирекция на музеите Копривщица. Средно общообразователно училище Любен Каравелов, град Копривщица. Елаците Мед ЕД ЕАД, село Мирково. Те ви планове. Пожелавам ви здраве и много... Господин Добри Цветков, изпълнителен директор на Елаците Мед. Аз го изпратя. Боби много усилни. С решение номер 306 от 23 април на Общински съвет град Копривщица. Притихваме от преклонение. Пред нас са символите на априлското въстание. Черешавото топче, асистирано от топчиите, и знамето, ушито от копривщенската учителка Евлампия Векилова. Те ще присъстват и озаряват минутите на народното величие. Празничният ден на Копривщица продължава. Зеле! Рут!